Здравейте, скъпи приятели! Аз съм Радостина Йовкова, а това, което за пореден път гледате, е Затопали тъпане – предаването, което улавя пулса на живите ни културни традиции. Заедно с вас сме за пореден път в село Харлец. Преди да видите какво сме ви подготвили в днешният епизод, нека се насладим на изпълнението на Биляна Филипова, възпитаничка на профилирано училище по изкуствата Отец Паисий, град Враца. Също като двете момичета от предишният епизод за село Харлец, 11-годишната Биляна е ученичка в профилирано училище по изкуствата Отец Паисий, град Враца. Харесва песни от цяла България и всяка нова научена и е любима. Отвори си баба, отвори си баба, старите съндъци, па облече баба, новата премяна. Отвори си баба, старите съндъци, па облече баба, новата премяна. С музикалната подкрепа на преподавателя Пламен Герганов, Биляна застана пред камерата на Затопали тъпане, за да ни очарова със своето изпълнение. Към читалището в момента действащите групи са състав за автентичен фолклор Калушари, детски танцов състав Веселушки, женска певческа група Харлечанка, народно пеене, дамска формация Аугуста, театралната детска група Палавници, кръжока по приложни изкуства Дъга. Имаме си и група за народни обичаи и наричания. Всъщност, тя групата е смесена. Има възрастни, средна възраст, деца и имаме и най-манички. Thank you.
таланти се раждат явно в този край. Читалището в село Харлец с пълни сили се стреми да запали огънчето на българщината в сърцата на малки, големи и още по-големи. След талантливите веселушки, пред камерата на Затопали тъпане застана още един възпитаник на местното читалище – младата народна певица Деница Маринова. Казвам се Деница Маринова. Родена съм тук в този край, израснала съм и продължавам да отглеждам и детето си тук. От много малка съм на тази сцена, която е зад вас. И от много малка съм започнала да пея, първоначално като свое хоби и след това като свое образование. Завършила съм в музикалното плевенско училище и много се радвам, че успях да се докосна наистина точно до дълбините на нашия фолклор. Моят дядо от майчина линия е бил музикант, китарист и певец, но не точно народна музика. Може би оттам идва всичко. Както при всяка певица, любимите песни на Деница са много и след като е учила в музикално училище, тя задължително трябва да мине през всички фолклорни области. Изпяла е много песни, но... Имам една, която е от нашия край. Изпълнявана е от Кайчо Каменов. И е с много специфично звучение и украшение въобще... Характерни неща за нашия край. Менците дрънкат, мамо, на кладенците, кучета лаят, мамо, на кладенците, а мойто любе, мамо, на река седи, на река седи, мамо, чака мене. Хареса ми патоса, с който говори Деница за фолклора ни и не пропуснах да я попитам какво значи той за нея, какво удовлетворение носи това да пееш български народни песни. Това е нашата традиция. Това е нашият фолклор, който мисля, че трябва да предадем на децата след себе си. Да го запазим най-вече. Моята душа, може би. Калуш е обичай, който се изпълнява през Русалийската неделя в Северозападна България. Участници в него са млади мъже, наричани русалии или калушари. В миналият епизод ви представихме един от първите калушари в състава към читалището – Димитър Симов. Неговият син също отдавна е участник в този обичай и административният пост, който в момента изпълнява, не пречи да е неотлъчна част от самодейният колектив към читалището. Казвам се Огнемир Симов. Играя в танцевия състав калушари от 6-7 годишна възраст, като съм започнал играта си като болното дете, което се играе в обичая калуш, след което вече преминах в основния състав и заиграхме калуш и традиционните автентични хора от нашия район. Този образ се играе на площада в центъра на селото през месец юни на Свети Дух от петък до петък. Само през Русалската седмица за разболели се деца, жени и мъже. По народните вярвания, единствено калушарите могат да излекуват тази лоша болест, причинена от злия дух, наречен калуш, който броди из полята, горите и селата. Разболявали се тези хора, които през Русалската седмица не спазвали определени канони. Калушарите това са нечетен брой млади, силни мъже, ръководени от главатар, наречен ватата. Званието ватата се придава по наследство само по права мъжка линия. Той избира останалите участници, които освен че имат желание да играят, трябва да са доказали своята пъргавина, честност и психическа устойчивост. По време на целият ритуал, ватата дава команди на останалите калушари, които строго трябва да се спазват. Ой!
Калушарите ходят през цялата Русалийска неделя и играят из селото, по къщите, из полето и нивите. Вярва се, че игрите им ще прогонят болестите от къщите и ще донесат много плод по ниви, лозя и градини. Те играят и около болните от русалската болест полуда. За тях болните се вярва, че са минали през самодийското място или са работили през дните на русалската неделя. Харлечани за пореден път доказват, че докато има приемственост, традициите и обичаите на България ще са живи и ще ни съхраняват за идните поколения. От 1952 година до днес този състав съществува. Участвал е на селски мероприятия, на общински, областни, национални и международни. В нашето читалище има фитнес зала, има интернет зала, която разполага с 3 компютъра. Интернетът е достъпен, деца, възрастни имат възможност от 8 до 5 часа, 17 часа да влязат в сградата на читалището и да ползват услугите на библиотеката, интернет залата, спортната зала. Редом с изброените от Таня Младенова екстри, които читалището предлага, посетителите могат да разгледат и етнографската сбирка. В нея са подредени различни пособия от миналото на местните жители. Също така са запазени пъстрите носии, характерни за този край. Не е тайна, че българката обича да се гизди и пременя, както в миналото, така и сега. Харлечанки не правят изключение. Красивите автентични премени, които читалището пази и до ден днешен, с гордост се ползват по фестивали и събори, както у нас, така и в чужбина. Да работиш в читалище, трябва да имаш призвание, трябва да го носиш вътре в сърцето си. В нашето читалище работят млади, ентусиазирани специалисти, които с любов и всеотдайност работят с малки, големи и още по-големи деца и възрастни. В нашето читалище има библиотека с голям библиотечен фонд, който наброява близо 13 000 тома. Имаме дарителски кампании, които доброволно доставят литература за художествен отдел, детски отдел. Тази година най-голямото ни дарение беше от държавно предприятие «Радиоактивни отпадъци» УИН – жените в ядрената енергетика България. Сега ще ви представим още една интересна личност, с която се запознахме в село Харлец. Казвам се Ангел Ангелов от Харлец. Всички ме знаят като Анчи, не само в Харлеца, и в цялата страна, дори и навънка. От малък съм закърмен с гълъби. Чича ми гледаше гълъби, нямаше деца, занимаваше се с тях и аз около него, и така си ми остана някакво такова хоби за вечно. Гледал съм най-различни породи гълъби, най-вече премятащи се, най-различни шарки, обаче реших, че трябва да постигна нещо в този живот и започнах да работя в посока нещо по-интересно да се получи, и в продължение на много години труд се получи наистина нещо, което го признаха като български огледен ролер, не само в България, а и в Европейския съюз. След като се получи всичко това, започнаха да ме канят на изложби в Шумен, Русе, София, Търново. Имам гран шампион в Шумен.
Шумен, 2002 година ли беше, и трета ли беше, гран шампион в Търново, после в Нитра, имам доста награди в Нитра, участвал съм и в Лайпциг, Германия, непрекъснато участвам навсякъде, където ме поканят, даже от 5 години насам ние си направихме клуб на български водаен ролер от преди 10-ти години, може би. От 5 години правим изложби, регионални изложби с 500-600 гълъби всяка година в Козлодуй. Докато гостувахме в дома на Ангел, видях с колко любов се грижи за гълъбите, колко е всеотдаен към своите любимци и въпросът ми, трудно ли се поддържа такова хоби, дойде от само себе си. Трудничко е, скъпо хоби е. Значи, за да излежат гълъбите в такова състояние, да са в обично състояние, постоянно се поддържат с антибиотици, витамини, минерали, ваксини се правят, няколко вида ваксини. И си е скъпо хоби, като си го обичаш, харесваш си го, аз без тях не мога. След работа, като се прибера, съм първо при тях да ги огледам, да огледам малките, яйца, ако има с тези, да напиша датите, защото иначе и да знам да съвпадат с храначите, да подлагам. Захранвам даже мъничките, такива бебета, ако няма кой да ги захрани, може да ви покажа даже. Аз ги захранвам. Даже в момента гледам едно гълъбче, което ми е вътре. От мъничко си го гледам, защото родителите го изоставиха. И си върви. Ами ще върви. При толкова внимание и грижи няма как да не расте добре изоставеното гълъбче, а и всички останали в двора на Анчи. Всеко гълъбче си е кръстено по мое смотрение. Иначе те са опръстени всичките с специални пръстени, с които може да се участва на изложба. Защото с всякакви пръстени не можеш да участваш, но и ще декласират гълъбите. Това вече към Съюза си поръчваме такива пръстени, само Съюза може да даде такива пръстени. И по номерата на пръстените вече знаем малките коица. Нали, номера на майката примерно е 357, на бащата е 438. Записва се, имам си племенна книга, всичко това си го вода и номерчето на малкото гълъбче е от тези двете номера на родителите и така. Ангел е завършил техникума по ядрена енергетика и в момента, като повечето хора от този край, работи в атомната електроцентрала. Но според неговите думи, гледането на гълъби осмисля целият му живот. Аз се разтапям. Когато съм така нещо напрегнат, като отида при тях, се успокоявам. Забравям за всичко и така ми е хубаво. Това си е някакъв навик и си мисля, че е и болест. Не може. Аз опитвах една година да се откажа, защото ми ги откраднаха, обаче не издържах. Една година само и пак. Годишната Антония изучава гадулка в профилирано училище по изкуствата от Ец Паисий, град Враца. С помощта на нейният преподавател Пламен Герганов, тя преоткрива любовта си към българският фолклор и в народните песни. Моите верни другарки за сватба, че и си стягат, за сватба, че и си стягат, за свекари, за свекърва. А ти отиваш, драгано, с тая
Ето, че вече изтичат и последните минутки на второто предаване за село Харлец. Сигурна съм, че пъстрите багри, стремежа и желанието на местните да съхранят своя бит и култура са ви заредили с много положителни емоции и добро настроение. Убедена съм, че тяхната любов и позитивна енергия са се предали и на вас. Ако всичко това ви харесва и искате да разберете още за село Харлец, не пропускайте, скъпи приятели, и следващото издание на Затопали тъпане. Аз ще ви чакам и до скоро! Сипно, сипно, ровият от Ергени, очи крият лед.